Защо е нужен достъп до локацията? Мобилна версия на АВСК платформата. Здравейте! В това видео ще обясним защо АВСК дигитално досие на строежи изисква достъп до вашето местоположение и как да го разрешите. Използването на вашето местоположение от приложението гарантира, че снимките на обекта са геолокирани с GPS координати, ключово за документацията на санирането. Защо е нужна локация? Геолокация на снимки. Всяка снимка се маркира с координати, за да се потвърди, че е от обекта. Метаданните показват и температура, влажност и налягане, които са ключови при процесите на саниране. Предотвратяване на злоупотреби. Спестява използването на стари или чужди снимки. Какво се случва без достъп? Без разрешение за локация. Виждате прозорец с червена икона и съобщение. Не можете да качвате снимки, да завършвате стъпки или да изпращате за одобрение. Как да разрешите достъп? Първоначално, при избиране на първа стъпка от санирането в приложението, изберете Разреши в заявката на браузъра. Ръчно, ако е блокирано, от настройките на вашия браузър. Презаредете страницата след промяна. Бързи съвети. Разрешете локацията при първата заявка. Стойте на открито за силен GPS сигнал. Проверете настройките, ако има проблем. Локацията се използва само за снимки и е защитена. Достъпът до вашето местоположение от приложението е важен елемент за точна документация. Разрешете локацията еднократно, за да работите без прекъсвания.